Сега ще ви покажа тези две кутии. Първата е тази и после тази. Ще покажем първо с малката. Така, от червените имам чупливки. Така, като цяло това са ми висулките. Имам чупливки, къщичка, мече, ето това мече с цветя и пантелка, мече и лапичка. Ето това. Имам една капибара и ето тези очилца. Имам коте, шарени, лилави, сини и лапки. След това една нутела, къщичка, мече и бисквитка. Ето тази метална висулка. Имам ето това кученце и ето това зайче и мече. Време е за втората кутия. Имам и една близалка, но няма място в кутията. Сега е ред на втората кутия. Не обяснявай. Така. Тук имаме очила и две чупливки. Имаме две чупливки, Харибо, мече и кафе. Имаме лимон, чупливка, пате и звезда. Тук имаме такова захаросано. Три чупливки, една напитка. Цвете. Което е много готино. Три чупливки. Две булчета. Една биберона. Една панделка. Слон. Малко свитче. Пчела. Още една чупливка и тук това не знам какво е. Вижте колко много имаме. Има, защото снимаме от... Розовото ще го покажа накрая. Окей. Ето синички. Сокче, чупливки. Тук имаме едно сок. Да. Сокче, чупливки и сладолет. И кученце балон. Да, тук имаме очила и Харибо мече. Което е много готино. Вода и чупливка. Тук имаме мече. Едно еленче. Капибара. Абе, много неща. Кой искам само да ви покажа лапичката. Куче. Е такова тук. Куче и какво това заек. Да. Тук имаме такова мече. Ей, закриваш ми гледата. Имам същото. Сега ще ви покажа. Изчакайте. Ето кой него. Моето. Ето ги. Да. Дъга, две маршмелоу и чупливка. Метални. Така, тук имаме една панделка. Чупливки, още една панделка. Още чупливки, имаме вино. Имаме има и химикалчица. Или моливче, не знам. Молив има и тефтер. Имам и такова, и орео. Абе, много. Това беше всичко от нас. Чао!